Сега, продължавам. Нито едно нещо в теорията, в философията, в психологията, в науката, нали, не бива да се възприема догматически. То трябва да се схваща цялостно и по-гъвкаво. Ето сега аз като казвам, че има национална идентичност и се опитвам да я опиша, колкото и да е трудно това, и преодолявам всякакви трудности. Това не значи, че не бива и да се разбира опростено една теза или една идея. Защото когато я опростиш, така елементаризираш тази теза, тогава ти така без усилия сразяваш опонента, само че той не е така разбирал. Понякога става така, опростяваме тезата на опонента и по този начин ние сами си подготвяме триумфа. Не е така. Значи трябва да се схваща по-цялостно. Ето аз като казвам, че има така влияние на националния менталитет, характер и прочее, че трябва да се има предвид и този момент, че той може би решаваш в някои случаи. Аз не отхвърлям съвсем, не отхвърлям така основателността и на противоположното разбиране, само че те взаимно се допълват. Това са различни акценти. Слагаш ударението върху едно или върху друго, а пък би трябвало да можеш да смениш гледната точка в дадени ситуации. Това не е безпринципност. Ето аз сега ще ви дам един пример. Значи преди малко говорих, че в сходни ситуации нациите реагират по различен начин, което говори вече за някаква така детерминираност от страна на националния характер и менталитет. Сравних западноевропейците и американците. Американците са готови на всякакви жертви и много щети, много разходи. Да, войната в Ирак струваше много пари на американците. Те ги дадоха, защото за тях свободата е нещо свръхважно и не може да бъде поставена под въпрос. Дори и човешки жертви се дават за нея, докато западноевропейците нямат сякаш тая решимост. То на Западна Европа американците така имаха решаващ дял в осигуряването на тяхната така следвоенна стабилност икономическа. Те дадоха основите, план Маршал и така нататък. А Западна Европа би трябвало да е много благодарна на Америка за това. Обаче вижте как предпазливо, аз бих казал на моменти и малодушно се държат, когато в решаващи ситуации трябва да се вземат трудни решения. Разбира се, Западна Европа подкрепи Америка във войната на тероризма, постепенно се убеди, че няма друг избор. Ето в Афганистан и в Ирак имаше западно, така, английски войски, особено немски и прочее, прочее, дори български имаше, колкото и да е неприятно на някой. Така, значи това като го казвам за националния характер, че си има своето значение, нека сега да го погледнем нещата от друга позиция, от друг ъгъл. Щом като в едни и същи ситуации нациите се различно държат, какво тогава да кажем за поведението, както моят опонент твърди, на една и съща нация в сходни ситуации, в аналогични? В един момент сме показали мъжество, нали, смелост, 97-ма година, ето сега показваме малодушие, огромното мнозинство от хората, пасивни и прочее. На какво се дължи това? Дължи се, защото не е догма, не е константа националния характер. Ние не сме роботи. Като казвам националния характер, това не значи, че в душите ни така е заложена някаква програмка и ние ще реагираме се еднотипно, стереотипно и така нататък. Разбира се, че влияние оказват и други фактори, в резултат на което се модифицира. Но аз пък ще ви кажа и друго нещо. Много трудно стана промяната в 97-ма година. Не масово излязоха българите, много хора излязоха, в сравнение сега огромно количество, много повече, но пак мнозинството си стоеше пасивно. Аз си спомням много добре как върви демонстрацията, отстрани стоят зяпачи и викат тия какво искат, бе? Къде са тръгнали, бе? Какво искат тия, дори и тогава, когато нямаше хляб. А пък на опашките за хляб ставаха всякакви дискусии, аз съм ги описвал в книгите.
в последната особено книга. Така че има и много други фактори, не бива догматически да се разглеждат нещата, трябва така гъвкаво и да сме склонни от всякакъв ъгъл да ги погледнем нещата и тогава може би ще изпъкне така по-цялостната картина, по-вярната картина, по-реалистичната. А така че, такова е моят отговор, такъв е моят отговор. Аз съм доста предпазлив, аз не съм догматик, не казвам, че това е така един модел, който работи във всички случаи, аз ще го прилагам и така нататък. Националният характер е един фактор, той е субективен фактор. Аз не съм склонен да правя така концесии на материализма, който слага акцента върху средата, обстоятелствата и прочее. Аз съм привържен дълбоко, така, принципен привържен на противоположната теория, по-скоро идеалистичната, че човешкият субективният фактор, съзнателният фактор има водеща роля. И по този начин се поема онази така отговорност за собствената съдба, за собственото бъдеще, която на нас толкова ни липсва, което е показател, че съзнанието за свобода в масовия случай не е развито и тепърва трябва да се развива. Така, толкова за тази ситуационна логика. Прав е опонента много. Аз също я вземам предвид, когато се анализира обаче едно конкретно събитие. Нали, едно конкретно така поведение на, на огромния индивид, какъвто е нацията. Трябва да се взима предвид ситуацията, нейните потребности, така настроения, защото ето човешкият фактор също се поддава на разни настроения. Но има нещо устойчиво в характера на нацията, има нещо, което си остава, което може да бъде преодоляно, но се искат усилия. Значи аз сега говоря тия неща, описвам, мъча се да представя българския характер, българския менталитет. Много критично подхождам на моменти, там може би дразни дадени хора, нихилистично все едно, но моята задача е друга. Не да злорадствам колко сме лоши, някой ако ме е разбрал така има грешка, не да изпитвам някакво перверзно удоволствие, че ето виждате ли принадлежа ясна нация, най- така отвратителна по поведение. Какви? Напротив, моята болка е такава, че ние трябва като осъзнаем какви сме, пък да се засрамим, пък да опитаме да се променим. Това е моята гледна точка и позиция. И затова го правя това нещо. Нима един разговор няма своя смисъл, няма своя ефект. Разбира се, че ще има. И ето аз призовавам и други хора да се изкажат. Виждате, в дискусията, в спора се ражда истината. Благодаря.